are bombs! Teine rünnak! Poliisis kovar või kassettpommid!
need two guys right here. Stay right here. Cobra, Cobra 8, Cobra, повтори координатите, повтори координатите, 0-1-0-0-8-0-1. Come on, Fitz! Едната минавала под сградата, другата минава над сградата. Изнасяме се максимално бързо. Как сме на двойки? На максимум. Ела тук до вратата. Златко! Чувам се. Аз съм излял. Аз съм на твоето място.